Продължаваме сега в студиото темата заедно с професор Михаил Константинов и Стоил Стоилов. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. И ние се радваме много. Първо да ви попитам как коментирате тази среща вчера, която видяхте. Според мен това е общото мероприятие от типа много шум за нищо. Нещата се знаят как са, такива са били, такива ще си останат. Това, което дразни публиката, е, че се действа селективно. Едни дилъри се преследват, други се пускат, но така е. Както си говорихме с Стоил преди това, това е пазарната икономика. Всичко се купува и продава, включително гласове. Сега, последното нещо е престъпление. Защото така е в закона. Това не е нещо фатално. Влиянието на купения вот си стои в там необходимите рамки 4-5%. И ако приемем, че всички партии купуват и продават, както беше практиката по мое време, това не промени изборния резултат. По-големите партии са по-богати и купуват повече. Сега обаче тази ниска избирателна активност, дали това купуване на гласове няма да се отрази по някакъв начин? Ако се запази пропорцията, нищо няма да се... Коя пропорция имате предвид? Да се купуват гласове в същата пропорция, в каквато е силата на партиите в електорално отношение. Ако получавате в същата пропорция нещо... Да, но пада избирателната активност, оттам падат и гласовете, които са необходими на една партия да влезе в парламента. Ако се купуват 200 000 гласа, например... Значи в момента тия партии, които влизат в парламента и се борят за това, те не купуват. Те ще свършат работа за някои формации, за да влязат в парламента, но вие казвате, тия точно пък не купуват. Да, те са по друг начин печалят. Виж, дай си говорим за сериозни неща, за политика. Ама как да не са сериозни тия неща? Господин Стоилов, сериозно е това за купуването на гласове. Ето вчера и президента се ангажира с темата. Значи, още... Каза за сигнали. Още преди партии, не му се давате... Още преди миналите избори, аз си спомням тук точно на тази маса, казах, че опасността от купуването на гласове и опасността от говоренето, че МВР прави избори, срива избирателната активност. Значи не може да очаквате от нормален законопочтен гражданин да отиде да гласува, когато му казвате от студията МВР прави избори. Уния с кожените глави, с каските и с калашенците в ръцете, те правят избори. Естествено, почтеният гражданин ви казва, не, аз ще стоя вкъщи. Откъде на къде школя аз с тия хора да правят избори, там се бият другите. Това е едното на ръка. Второто нещо, професор, абсолютно прав. Искахме пазарна економика, ето ви пазарна економика. Сега, министърът с моите цели, моето голямо уважение, но той говори като тия търговци, като тия, които обясняват за търговските вериги, как продават фалшиво сирене, но ние няма да ви кажем кои са. Та тук е същата работа. Тейде, защо не ни казват кои са? Не ни казват кои са и ние за това не ходим да гласуваме. Виж, отидете ли да живеете в къща, на която са изкопани само основите? Къде ще спите? Нали ще ви капе на главата, ще ви духа вятър, ще ви брули Що не ни казват, господин Стоилов? Не знаят ли? Знаят. Що не казват? Не знам. Питайте тях. Защото закона му забранява, защото той ако каже коя партия, излиза, че взема страна в предизборната кампания. Добре да кажат... Трябва да има санкция за това нещо, в крайна сметка. Значи санкцията е такава. Както вие няма да отидете да спите в къща, на която са изкопани само няма основите... Няма да отидете да гласуват хората. Така и целият процес за борба с купените гласове трябва да завърши с присъди. Така, и тук идва моя въпрос. Те просто не казват или освен, че не казват, ами не ги осъждат? Ами, питайте колко от тези предупредителни протоколи са прераснали в досъдебни производства, колко е приела прокуратурата, колко е вкарала в съда и колко са влезли в калуша. Не, в калуша никой няма да влезе. Те най-много ги осъждат на пробация. Просто нашата съдебна практика е изключително интересна. Ти си осъден за нещо, тече ти условния срок. Ти правиш ново престъпление, но нищо не лежиш. Някакъв получил, така казаха. Този казва, има две условни присъди в момента, как ще има две. Той може да има една. Втората веднага става ефективна. Но той имал две. Толкова. Както това, дето беше, търсят го да го вкарат, защото е убил някакви хора, той стои на свобода, убива още хора и накрая го намерика и него. Добре, ама не трябва ли да е ясно пък в крайна сметка за избирателя това, което каза господин Стоилов? Да се каже кои са тия формации. Нека да го кажем така. Избирателите. Няма да отидат да живеят. Който да е по-богата партия, купува повече. Толкова просто. Значи много малките партии не могат да купуват, нямат пари.
Ама в момента виждате каква фрагментация може да настъпи в Народното събрание и дори за големите от значение това. Аз ще повторя това, което казах. Ако се запази същата пропорционалност при купуването на гласове, когато вече съществува каква след... Каква е тя всъщност? Еми да кажем, аз обичам да говоря в мандати, вие ги знаете. 70, 45, 45 и следват няколко малки партии с... Да кажем, по-скоро ви питам броя на купените гласове горе-долу в какви числа варира? Аз мога да говоря за преди 10-11 години, когато се занимавах с това, имах достъп до информация. То е известно числото. Тогава бяха между 10, между 100 и 200 хиляди, но сега гласуват по-малко хора, значи между 50 и 100 хиляди гласа сигурно се купуват и продават. На пазара има продавачи. Аз ги наричам ментални общности, тук някои колеги казват етно-културни особености. Всъщност говорим за едни гетоизирани граждани, които се интересуват от държавата само когато имат да вземат нещо, било под формата на помощи, трудова заетост, изкуствена и така нататък, и които си имат свои вътрешни правила, свои вътрешни лидери, на които вярват повече, отколкото на министър-председателя и на президента. И тези лидери, хванати от политическите партии, извършват тази дейност. Това е. И то клиентите на тези купени гласове са много мощни. Те гласуват в правна комисия и после в парламентарна зала правилата, по които се провеждат избори. Точка. Тя и общността има собствени съдилища, собствени репресивни органи. Там присъдата на общността е много по-страшна за индивида, отколкото да полежи малко затвор. Защото... Това е друго нещо, друг свят. Ние така стоим около него и не го разбираме. Защото индивида там получава първата мрежа за подкрепа е неговата общност. Било то етническа, било то религиозна и така нататък. Затова в Родопите, аз много често го казвам това, от много години има феномена 30 баби, 300 гласа. Те тия 300 гласа може да ги няма там, може да са някъде по чужбина и така нататък, но се появяват в урните и ако бяха там, те щяха да се появят пак за същите партии в същите урни. Защото това е тази общност, която си има свои правила. И какво? Има ли стопиране на този процес? Имаме списъци, имаме сигнали и така нататък. Тя първо не е верно, че няма присъди. Аз ви казах вече, поне преди 10 години имаше условни присъди, пробации и така нататък. Но обикновено, когато стане такава издънка на верига за купуване на гласове, да топяват някакъв по-млад, който има чисто съдебно минало. Това му е първа присъда. Така че големите дилери остават скрити. Но вижте, това не има основен бизнес на тях. Те основно продават наркотици, проституция, бързи и бавни кредити. Трансфер на хора. А той има схема и през бързите кредити вече. Естествено, че има. То през всичко има. Обещават опрощаване на дългове, ако... Трябва да се хванат партийните лейтенанти. Партийните лейтенанти, партийните майори, полковници, които... Тия хора не бяха вчера... Тия хора, дето бяха вчера при президента. Тия хора, дето бяха вчера при президента. Те трябва да хванат с... разузнавателни средства, подслушвателни и така нататък. Те трябва да хванат тая верига и то по начин, който да издържи в съда. И да каже, Стоилов е партийният лейтенант на партия Хикс. По повод на оповестяването на имената на формациите, как може да бъдат арестувани депутати да се оповестява, всъщност да е ясно от името на чия формация евентуално е в схема за купуване на гласове? Казвам евентуално, защото чакам да видим съда какво ще каже с доказателство, какво е положението. Но е странна историята, нали, безспорно. Че сега, това е толкова странно. Обаче, за другите не се казват имената. Значи един можем да го арестуваме, да го затворим с мярка за неотклонение, а пък за другите сигнали не можем да кажем, защото сме в кампания. Господин Стоилов, вие така го обяснихте. В обществото битува разбирането, че институциите са вързани и работят в полза на някоя партия. Така, с подобни действия се налага такова разбиране. И затова хората не гласуват. Факт. А как според вас може да се прекрати или да се изобщо констатира това престъпление, връчването на подкуп, ако не се пресече в момента?
То може само в момента да се пречи. Въпросът е да видим сега какво ще се случи. Сега вижте, това малко ми прилича, като хванат някого, че кара пиян, той вика, ама и другите карат пияни. Който го хванат, го отнася. Защо не се оповестяват другите, които са хванати, ако изобщо са хванати? Сигналите, които са стигнали до службите. Вижте, това не са въпроси към нас. Нали? Не, не, разсъждавам с вас. И с господин Стоилов, основно, защото той изрази теза по темата. Ние не знаем какво стана с онази жена в село Малорад, която дращеше по бюлетините преференции. Mm-hmm. Аз тук за пети път в това студио искам да разбера. Припомняте го често, да. Да. Никой не отива да пита, мина ли съдебна фаза? Не мина ли? Защо? Ще проверя за следващия път, че се разрови, защото очевидно никой не ни оповестява тези данни. Трябва ние да задаваме тези въпроси. Не, че не ни е работа, но в крайна сметка би следвало да има някакъв анализ след изборите на всички тези неща, които толкова много дъвчим в телевизионните студия. И всичко е политика в момента. Тук гледам и вас. Всичко е геополитика. И геополитика. Сега, има ли спойка, която да направи следващата сглобка в седмия опит, от седмия опит или отиваме на осми опит? И на седми, и на осмия сглобката ще бъде най-съща, само че ще бъде успешна или сега, или в крайна случай на осмия опит. Коя е? Правителство между ГЕРБ, СДС, плюс ППДБ, с подкрепата на ДПС Ново начало, което може да не участва пряко в коалицията. ППДБ ще приемат ли такава колаборация с ДПС Ново начало? Вижте, няма други евроамерикански партии в парламента. Сглобката трябва да е евроамериканска, това е очевидно за всеки. А знаете ли какви прогнози чух аз? ГЕРБ, СДС, ППДБ, ИТН и БСП. Вчера в ефира ни прозвучаха вече може, конкретни прогнози. Само че ИТН и БСП не са евроамерикански партии. Добре, господин Стоилов, давам думи. Аз се въздържам от коментари политологически, защото не се чувствам компетентен в тази област и разчитам на социолозите и на професор Константинов. Добре. Това е добре. Обаче, като граждан, тогава смятате ли, че ще успеем от седмия опит или от седмия директно ще скочим на осмия? Аз имам лична мечта. Мечта? Да. Добре, да я чуем. 8 избора в рамките на един редовен мандат и 1 милиард лева похарчени за 4 години само за избори. Благодаря ви, господа. Завършваме така, за съжаление. Говорихме се вчера и вчера и онзи ден за дупката в бюджета. Да видим колко още ще ходим на избори. И професора ще запише тази прогноза. Между другото, минат изборите и стигнем до евентуалната сглобка. Ще ви поканя пак да видим дали е същата, за която вие говорите. Обикновено е същата. 30 секунди. Да. Ако разделите 81 милиарда лева приходна част на бюджета за 2025 година така. На 2 милиона гласа действителни, така. Ще получите числото 40 500 лева, които един единствен действителен глас дава на властта за управление. Ако го умножите по 4 години мандат, така. Иншаллах, както се казва на английски, ще получите 162 000 лева, тъй, управлява да един действителен глас. Това е моята мотивация към хората, които не гласуват. Да отидат и да гласуват. Да отидат и да гласуват, защото всеки действителен глас при 2 милиона носи 162 000 лева. И знаете ли, това са 16-17 сантиметра пачка. Не съм виждала. По 100 лева. Ако разделите 81 милиарда лева на 240 депутата, ще видите, че всеки депутат за 4 години ще управлява 1 милиард и 350 милиона лева. Благодаря ви. Благодаря ви, господа. Новините сега. Свърши ни времето. Пак ще ви поканим. Новините.